Новата информационна кампания на Здравното министерство за насърчаване на вакцинацията срещу COVID в страната продължава. Трите телекомуникационни оператори оказват техническо съдействие и всички абонати, без значение от техния вакцинационен статус, продължават да получават кратко текстово съобщение, което гласи, че всеки, който се вакцинира до 31 октомври, може да участва в томбола за смарт-часовник. Какво е мнението на жителите на Враца за подобна кампания и ще постигна ли целта си, а именно да насърчи имунизацията? Получих. Това според вас не е ли преклено дръзка кампания? Предположение, че хората са достатъчно информирани вече. Ами, предполагам, че стават вече достатъчно нагли, нали? Тъй, че нормалните и здравомислещи хора могат да преценят какво да правят със себе си. Така че това е излишно според мен. Тези ваксини, които в момента се ваксинират хората, за мен не са качествени. Тъй като много от хората, които са вакцинирани, също се заразяват, също загиват. Според мен трябва да се търсят други източници, такива ваксини да създадат, както са нашите стари ваксини, ДТК, БЦЖ и други. Не е редно, след като действието на тези ваксини не е ефективно, да ги задължат де-факто всичките хора в държавата да се вакцинират. Ако са ефективни, няма човек да не се вакцинира, убеждавам. Получихте ли СМС от Здравното министерство за вакцинирането? Не, в интерес на истина не още. А според вас не е ли дръзка кампанията за вакцинирането, при положение, че хората вече са доста информирани? Дръзка е, да, и смятам, че се прекалява в един момент, се експонира с това нещо, но мисля, че е редно всеки от нас да се замисли за бъдеща вакцинация. Аз съм вакциниран, защото съм в този сектор здравния работя и би следвало всички хора да добре да си приемат нещата, да си ги балансират, ако може така да се каже, и да вземат решение. Но е дръзка, наистина, особено с тези томболи игри, сега е прекалено вече. Някакви награди за вакцинация, аз мисля, че не е такъв, не е това момент и не е по този начин. Не. Необходимо е. Не сме нито по-умни, нито по-богати от Германия, от Англия, от Швейцария. Всичко е въпрос на предпочитание. Някой предпочита тази агитация чрез тамболите и кампаниите, някой предпочита до съзнанието. Въпрос на предпочитание. Ми едва ли някой под формата на предметна награда ще се реши, ако не го е намислил предварително и не го е осъзнал, че трябва да го направи. Има хора, които биха се съгласили да направят подобно нещо. Мисля, че ако държат на здравето си, никога няма да предпочитат подаръците пред здравето. Може би някой да. Може би някой материалисти би успял да ги привлече. Не. Не. Защо? Не. Защото с една дума ви подкупват.